Свети Климент Охридски е един от най-значимите автори на старобългарски език. Той пише жития, похвални слова, църковни химни, а също така привежда църковни текстове. В науката се посочват от 15 до 50 негови съчинения. Българският средновековен учен е и първият епископ, проповядвал на старобългарски език. Православната църква го тачи като един от светите седмочисленици. Предполага се, че свети Климент е участвал на млади години още в хазарската и аланската мисии на Кирил и Методий през 859-861 година. Той участва и в мисията на Кирил и Методий в Великоморавия като техен ученик. В някои по-късни славянски жития се казва, че презвитър Климент е бил ръкоположен заедно с Наум в свещенически сан от папата в Рим в 868 година преди смъртта на свети Кирил. Само в западната половина на тогавашна България свети Климент имал около 3500 ученици, които приемали свещен сан и постепенно измествали от България гръцкото духовенство с неговия непонятен за простия народ гръцки език. Умира през 916 година и след смъртта е канонизиран. 25 ноември е и празник на най-старото и най-авторитетното висше учебно заведение в България – Софийския университет, чийто патрон е свети Климент Охридски.